6-седмична програма за възстановяване на вътрешния баланс и стимулиране на естествените процеси на детоксикация на тялото ни. Всъщност, детоксикацията помага за по-доброто усвояване на хранителните вещества и усещането за лекота. Ако искате да започнете да се грижите по-осъзнато за храненето и ежедневието си, програма Лесно начало всъщност съчетава 4 продукта, които работят в синергия. В основата на програмата са ацидофил за тънките черва, бифидус за дебелото черво, храносмилателни ензими и водорасли алфа, които взаимно се допълват. Ацидофилусът е ключов, защото доставя полезни бактерии, които поддържат естествения баланс на чревната микрофлора и доброто храносмилане. Бифидус бактерията допълва тази грижа, защото обогатява разнообразието от полезни бактерии в дебелото черво и подпомага цялостния баланс на микробиома ни. А храносмилателните ензими, сами любими, играят ключова роля, защото подпомагат разграждането на храната и по-доброто усвояване. Те са растителни и имат отношение. Нашата формула е прецизно подбрана за максимален ефект, а водораслите алфа са ценен природен източник, защото доставят важни хранителни вещества на тялото ни. Те са цялата Менделеева таблица, обогатяват ежедневното ни хранене и подкрепят организма ни. Детоксът всъщност е важна стъпка, защото помага на тялото да се освободи от натрупванията и да възстанови баланса си. Това е отличен старт за всеки, който иска да изгради здравословни навици и да се погрижи за себе си. Много вода и детокс програмата върши чудеса.